няма да забравя онова нещо, което Ти направи за мен. Как ме изцели, Боже мой, как ме взе от смъртта, Господи, и записа името ми в книгата на живота, Господи. Моля Те, Боже мой, ако има хора все още, които не са записани там, Боже, нека Твоята милост да ги следва, Боже мой. Твоята благост, Господи, през всичките дни на живота им, Татко мой. Боже Исусе Христе, помогни на всеки един човек, който се нуждае, Боже мой. Всеки, който търси Словото Ти, лицето Ти, Господи, открий му се, Боже мой. Нека Твоята ръка да бъде върху тях, Господи. В името на Исус Христос Те моля. Ей, човече, ако този ден ти се нуждаеш от лекар, призови Исус Христос, призови Неговото Слово и Той ще дойде и ще направи обиталище в теб. Той казва: елате всички вие, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Призови го в ден на напаст. Той ще те избави и ти ще го прославиш. Ако този ден се нуждаеш от Исус, кажи просто: Исусе, нуждая се от Теб. Чуй молитвата ми, Господи. Нуждая се, Боже мой, Твоето изцеление да дойде за мен, Боже мой. Твоята кръв да падне за мен, Господи, за домът ми, да изцели семейството ми, Господи. О, Боже мой,